НАТО вън! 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 Обращение към колонизатора на света, Съединените американски щати! Обращение към терориста номер 1 в света, Съединените американски щати! Обращение към финансовия спекулант номер 1 в света, Съединените американски щати, чрез своите структури, Международен валутен фонд, Световна банка и Централна европейска банка! Американци, варвари! Обращение от българския народ! 25 години ограбвахте България! Превърнахте в най-ограбваната и най-бедната! В момента принудихте това марионетно правителство да изтегли 16 милиарда лева, за да превърнете България в финансов фалит! В момента наредихте на марионетния президент български и на българските институти, парламент и правителство да се създаде команден център на вашата американска военна структура НАТО в България. Нареждате да се създадат нови фонди, но ние, българският народ, ви казваме, вие бяхте тук, вън от България, вън от Европа. Планетата и държавите след това да живеят суверенно и ние ще изпълняваме нашата суверенност, така както всички други държави. Да живеят всички миролюбиви държави в света, да живее Русия, която ще направи новия ред, справедлив за цяла Европа и за планетата Земя. Да живее Китай, да живее Индия, да живее Иран, да живее Бразилия, да живеят всички миролюбиви държави, които се борят срещу американския империализъм, срещу американския колониализъм, срещу ограбването на планетата от САЩ. Да живее България, да живее българският народ! НАТО вън от България! НАТО вън от България! НАТО вън от България! НАТО вън от Европа! НАТО вън от Европа! НАТО вън от Европа! Европа на европейските държави! Америка вън от Европа! Финансовите институции на САЩ вън от Европа!